Вие гледате Code Help TV, а това е предаването, от което не трябва да се плашите, дори да сте мразили часовете по геометрия в училище 180 градуса. Всеки път толкова ме изненадваш с тия анонс. И аз се изненадвам, колега. Сега останат, изненадам и с госта. Давай да видим. На госта ни е един преподавател по изобразително изкуство, преподавател по анимационно кино, вау, художник и писател. Човек, който е написал Као Змея, една поредица. Не знам дали си я чел. Чел съм. Чел ли си? Чел съм. Коя част? Yes. Първата. Но той има няколко. Има, да, има две части и чувам, че ще има и трета в някакъв момент. Милен Халюк, здравей. Здравейте. Добре дошъл. До тук са две добре заварили. Впрочем, геометрия и аз мразах, така че... Всички мразиме. Имало ли е тук на този стол някой, който... Не знаем, не сме питали този въпрос. Някой, който да обича геометрия, не, не. Но, да, но това... познанията ни стига до това да знаем, че трите ъгъла правят 180 градуса. Поне това сме научили от трети клас. Това ни е цялата концепция. Трима човека, винаги сменяме единия гост, обаче остават 180. Нали? Умно. Кажи ни сега, какво става в училище, ти като един млад учител, което рядко се случва в България? Какво е твоето наблюдение покрай пандемията, след пандемията, как се промениха нещата? В момента е пълна лудница. Топ. И преди го имаше този елемент, че всеки ден има по нещо ново. Обаче сега всеки ден всичко е ново. Просто като графици, кой клас кога ще бъде, програмите ни се променят постоянно, понеже ти трябва да съобразиш преподавателите си с онлайн обучението и с физическото обучение там. Всичко е някаква пълна центрофуга, да не говорим, че като има отсъстващи преподаватели, не само короната, вече някой като кихне ли такова, не стои... Едно време миналата година. Грип, каквото и да ти го изкарваш на крак, няма такова, ходим там, подсмърчаш духа, за такова обаче няма, то сред деца винаги си болен. Сега, братче, леко да кихнеш и се спичаш, не знаеш какво е. Та постоянно преподаватели няма, трябва да се замеряме. Хем, ние сме частно бутиково училище, много готино. Да си представям по някакви държавни, дето трябва да покриеш, нали, стотици паралелки. Сигурно е голям ад, не знам. Ама шантово е много. Темата е много дъвка на колко е трудно на децата, особено на малките, да учат в такъв тип онлайн обучение, но замисли се хората на преподавателите колко им е трудно. Айде, ти си човек, който се оправя, въпреки че според мен, аз също съм водил така онлайн уроци, много е странно да гледаш една камера и да не знаеш хората срещу теб. Дали те слушат изобщо, пък камо ли за малките. Но ти все пак технологично се оправяш, но имаш и възрастни колеги, които пък и това е някаква пречка. Да, всъщност много адекватно се справят и възрастните колеги. Има наистина двама-трима винаги споятен, за които им е адски трудно, обаче се борят. Нали, няма. Но като цяло на децата взе да им писва. Те са най-малките си в училище, окей. Okay. Обаче тия по-големите, 6-ти клас, 7-ми клас, те нещо не могат да им... Върнем пак помъка към това да са в училище. А те преди много обичаха. Нещо се смачкаха, не знам. Не знам къде ще му излезе край изобщо. Посттравматичен COVID, психологически стрес има някакъв при децата. Добре, а всъщност как успяваш да преподаваш изобразително изкуство през интернет? Онлайн. Защото ни е трудно да си го представим за това. Ако са ми по-големи децата, иди дойде. Там се справят с малките, дето са, примерно, преучилищен клас, първи клас, втори клас. Там като бях онлайн, беше някакъв пълен ужас. То ти показва е така рисунката, камерата е тук, то ти я показва там. Хваща е, примерно, е така листа, прави жит, е така всичко се скрива. Господи, не виждате ли? Викам и да, нищо не виждам. Нагоре, надолу, наляво, натисни повече, по-леко, с буи не им давам да работя, защото те са малките, е така ти сложи водата и тук му е екрана за хиляди левове и то само прави е така, водата отива върху екрана и всякакви ситуации си имал. Те само фулмастърчета му лифчета, нали, някаква много скапано положение. Наистина трудно и ти се опитваш да извадиш най-доброто от ситуацията. Добро има, защото, да кажем, визуално може веднага да комуникираме. Мога да им пускам най-различни картини, които и в час мога, нали, през Chromebook, като свържи системата, но там то се изисква. Аз им пускам, те ми пускат. Хубавото е, че малките са технически много грамотни, нали? Но като цяло е тегавина. Това, което ми е много интересно да си поговорим, е ти все пак си човек, който си доста близко до децата. Първо, че си по-млад, второ, че знам, че такъв ти е метод, да обичаш да комуникираш повече с децата, с малките и с големите. Какви са проблемите на децата, които родителите не подозират? В смисъл, какво се вълнуват те, какво не споделят вкъщи, ти като така наблюдател от близко на по-голямата част от деня им? Не, децата повечето са доста открити в момента, те и да искат не могат, защото социални мрежи, през които те се движат, родителите ги гледат обикновено. Така че
Въпросът не е в това, че те не споделят, въпросът е, че някъде се къса връзката. В смисъл, такъв родителя има неща, които ги отрича, защото в неговата глава те не могат да са драма. Няма как. Той, пак давам пример, с нашето училище, нали, това са хора, които изкарват, мисъл, те се занимават с някакви бизнеси. Просто драмата на детето му не може да е истинска драма. А пък за това малкото детенце, това наистина е тежка драма. Просто тежка. И е там някъде се къса връзката, когато не приемаш на сериозно, не че трябва да драматизираш с детето, но трябва да му приемаш на сериозно проблемите и да потърсите някакъв изход от тях. Ете, там се късат нещата. Това с някаква емпатия по-скоро да проявиш. Ами да, да, трябва така. Това, което го казваш, ти малко ми звучи като, нали, пък един момент трябва да се появи преподавател или учителя като някакъв вид психолог за това е, да е някой човек, който е близък до него, да, на който той може да сподели. Ние постоянно го правим това и с психолози работим, защото имаме в училище и ние самите, ние сме много близко в техните конфликти. Понякога аз се улавям, примерно, че аз го правя, се дистанцирам, като дойде и ми изцепи нещо по средата на часа, когато 300 неща трябва да свърша. И аз викам, това не мога да е драма и после се спирам и си казвам, добре, за тебе е драма, дай да го оправим възможно най-бързо. Комуникираме с децата, с родителите, опитваме се да преведем от езика на детето към езика на родителите. Има някои родители, дето много добре си познават децата. Има някои родители, дето още не си дават реална представа децата им, какви са, какво правят. Това, че си младия учител, така стереотипа за младия готин учител, сигурно съкращава дистанцията с децата, но има ли обратното, нож с две остриета, да бъде малко за родителите? И да има едно съмнение такова към тебе, поне в началото, сблъсква ли се? Няма такъв проблем с родителите, понеже може би това, което аз преподавам, че е изобразително изкуство, ако бях някакъв по математика, трябваше да съм супер строгия да ги изсека само с поглед. Това, че бях, аз вече не съм и чак толкова млад, това, че бях младия преподавател, ми създаваше проблеми на някаква степен в държавното училище, като работех с по-големите ученици, ученички главно, там, нали, те се присягаха по някакви непристойни, да кажем, начини. Трябваше постоянно да се къх, хем да мога да си говоря свободно с тях за изкуство, хем да мога да ги спирам, нали, до тук може, до тук нататък не ми говори, не дей ми прави. Да, каквото си ремисъл да правиш и така, там имаше. Колко е важно това свободно комуникиране, когато става въпрос за изкуство? Мисля, да си говорим на прост език, не само с най-вече с децата, но примерно ти преди години си спомням, започна един YouTube канал, който имаше, разказваше така по-сложни концепции в киното и в драматургията на достъпен език. Колко е важно да се говори за изкуство като цяло абсолютно свободно, без никакви предразсъдъци, без това да си мислиш как мога да кажеш някоя глупост наистина? То е абсолютно наложително. Обаче няма как, защото в училище трябва да играеш по правилата на училището. Да. Няма как да иначе. Но трябва абсолютно свободно да се говори, защото то изкуството и творчеството въобще не търпи някакви табута. И все пак трябва да внимаваш, защото има в тази възраст има неща, за които ще те разберат и които колкото и красиво да им ги обясниш, няма да те разберат. Винаги ще им се смеят, винаги ще са им странни. Ако си говорим за изображения, примерно като стигам до ренесансови изображения, това са общо взето единствени неща, които те са свикнали да ги гледат без да им се смеят, като видят Давид Голия, примерно, или пък Афродита, да кажем. На тази стилистика са свикнали. От тази нататък малко нещо да задълбаваш, било то в киното или нещо такова, те вече странно почват да го приемат. Повечето инфантилно гледат на нещата и ти трябва по някакъв начин да влезеш в тяхната психология, да го разбъчкаш малко този инфантилизъм и да поставиш поне началото на някакъв сериозен разговор. И нещата се получават като цяло с повече. Добре, да поставим началото на разговора за Милен Халев в ролята на писател, в това ти ампула. Разкажи ни, кой е Као Змея? Као Змея, две книги се излезе до тук. В първата го заварваме на 12 години. На пръв поглед едно типично 12-годишно келешче, което обича да тича след топката и нищо друго не му е, кой знае колко е интересно. Обаче нощем, като падне мрака, той е способен да разкрива истинската си сила и да я изследва, да проверява докъде може да стигне, скача от покрив на покрив, защото Као е син на змей и има свръхъстествени способности. И оттам нататък вече първата книга е подчертано детска, с много екшън, приключения, с тайни агенти, с митични същества от българската митология. Беше така доста добре приета от децата. Втората излезе вече 3 месеца, може би има. Всичко беше корона като излезе и аз си мислех, че това, нали, отминал.
Обаче не беше така. Върнаха ни доста бързо обратната връзка, хареса се много. Втората е малко по-предизвикателно, не разчита толкова много на изненадващите обрати. По-скоро вече се влиза по-дълбоко в персонажите, с които съм запознал децата в първата книга. И около мене в училище тая книга, като Хари Потър и Пърси Джаксън се чете и се носи, нали, аз косъда по моето училище съм там с тях, нали, дисторността не е такава. Много са доволни и пияна им излиза от устата вече за третата книга, защото тя втората свързва. Виждаш фидбека в реално време, да, което да. Е най-якото. И така, вълнувам се доста, въпреки че аз писах по третата доста. Малко и трябва, обаче сега си почивам от нея, пиша едно друго нещо и усещам как съм имал нужда да си почивам наистина, защото да. Четвърта, ако не и пета година вече съм с тези персонажи, с тази сюжетна линия и онова другото ми дойде много добре. Мотивира ли те това, че виждаш това, което си говорим, фидбека в реално време, да след като те го искат и да дадеш третата книга, защото втората книга излезе сравнително бързо след първата, нали? Пишеш бързо, очевидно се случват нещата, дава ли ти това някакъв стимул да го правиш? Да, много е приятно и е... Ако го нямаше това нещо, не знам, най-вероятно по съвсем различен начин ще я да подхождам към материала. Като виждам това, че те се вълнуват, те ме дърпат да си говорим, нали, имаше едни първокласници, имах, дето като им разказах от начало за Као Змей, още не бях написал, само им разказвах да си проверя реакцията. Те излизат лятна ваканция, което за едно дете е 7-8 години, лятна ваканция 3 месеца, е страшно много време, те забравят всичко. Като се върнаха на 15 септември, като се видяхме, първото нещо, за което ме питаха, беше за Као Змей, като още ги гореше. Така че това много ми помага. Също ми помага, като ги видя да ходят под мишница с Хари Потър, а не с Као Змей. Ала тук ти защо така? Защото и почва да ми обяснява. Той ми обяснява с любов, нали, аз не го заяждам, подкачам го. Той ми обяснява с любов защо харесва това от Хари Потър. И аз ги попивам тия неща и те по някакъв начин преминават в Као Змей. И си личи. Да поговорим малко за тази твоя идея, за детето, в което има змей. Половин момче, половин змей. Тоест, той е потенциал, който е потенциал за приключение, за геройство, но едновременно с това е потенциал на едно чудовище, което спи в детето. Да. Разкажи ми малко повече за това. Това беше едно от най-интересните неща, които исках да изследвам. В първата книга го закачих към края, във втората много дълбоко влизам в него, в третата бих казал, че влизам в последиците от това нещо. Као да изследва своята добра и лоша страна. Той прави много грешки, той е буен, понякога действа, не от омраза, но наистина злото яда го движи. И за мен това е адски интересно, плюс това там има други персонажи, сега не мога да говоря за тях, защото ще издам какво се случва в края на първата, но има други персонажи, които са такива двуполюсни. Даже не други, ами всички общето на Као, това му е готиното. Че всички персонажи наистина имат двете страни. Няма един дефанж, дето да е супер. Има такива, които са подчертано добри, подчертано лоши, но всичките правят и добро и лошо. И е много готино тия всичките персонажи с доброто и лошото, като ги събереш, да видиш как те един от друг как отскачат и как си взаимодействат. И децата ги отчитат тия работи, честно казано, малко трудно. Има някакви персонажи, в които аз действително съм заложил добро и зло, те ги мислят за само лоши. И аз викам, добре бе, защо? Не видя ли, че той направи така, това не е ли добро? Те са си го преценили, че е лош и много неща трябва да се случат в сюжета, за да обърне тяхното мнение, което за мен беше много интересно. Аз си мислех, че много бързо ще разбера, че това е двуполюсен персонаж, а не е така. Докато по-възрастните читатели, те като ги четат веднага лавят. То ми е най-интересен, точно защото прави и добро и лошо. Това ще я те питам, дали точно тези персонажи правят Као Змей интересен и за родителите, освен за децата, защото според ние сме си говорили, че всъщност това не е книга само за деца. Да, възрастните читатели, порасналите читатели също адски много се кефят и те това го лавят, примерно за тях това е много интересно. Те си знаят супер много, защото е някаква детска книга, като я разтворят, тя не е всъщност толкова детска, колкото си мислехме. И всички остават супер изненадани. Аз останах супер изненадан от това, че те са изненадани, защото от години ред Хари Потър го споменахме, дето фаща и малки и големи. И колко други такива истории има, дето уж са детски, по всъщност се гледа и Междузвездни войни започва. Първата трилога като детска история, а всъщност въобще не. Всичките на Пиксар, всичките филми, които са толкова много... На Пиксар, да, ама те са друго тесто, аз вече не мога с нищо да ги сравнявам, особено Душа като излезе. Добре, това за всички ли въжи, нали, ние това си говорим и натам отиваме и малки, и големи,
всеки има в себе си и момченцето, и чудовището, и героя, и този, който се оставя на обстоятелствата да бъде носен. Mm-hmm. Това ли е голямата тема на Као Змея? Че имаш потенциала. Това е една от големите теми, да. Mm-hmm. Много е засегнато, това може да се открие. И е супер интересно, защото дали го осъзнават или не, всички деца и всички хора още носят за себе си доброто и злото и те се откриват в тия персонажи. Оттам нататък имаме темата за прошката. Тя пак така закача се в първата книга, във втората се изследва и в третата страшно много, което за мен беше много интересно, не просто защото на мен ми е интересна темата, а да го така да го разчена, че да мога да го посипя по децата и те да го разберат. Mm-hmm. И до тук се получаваше и видим стрета какво ще стане, защото там наистина основното е прошката. Понеже Као в края на втората част прави нещо, с което той не може да живее, отива някъде си дете да умре и там или ще намери прошка или не знам какво ще се случи. И има въобще в Као има и такива теми, дето децата най-вероятно не ги съзнават докато чета, това че ще останат с тях, сигурен съм. Всеки като който е навътре в нещата, който е чел или знае за Као Змея, се те представя теб и те поставя в ролята като писател на детски книги. Предполагам, че имаш амбиции, че искаш да направиш нещо друго. Опасява ли те това, че ако направиш проект, който не е детски, не бихте взели на сериозно тези хора, които... Точно е сега. Да. Последните седмици си мисля за това, понеже пиша нещо, което подчертано не е детско. Всъщност, очертава се да е младежко, аз не мислех, че ще е такова, но... има сексуален характер, да кажем. Има много по-дълбоко изследване на персонажи. Без кой знае колко да навлизам в подробности, две сюжетни линии. Едно момиче осмокласничка, ученичка. Едно момче първокурсник. Нейният живот, първите алкохолни, цигарни, сексуални трепети за момчето. Той вече е в тия работи от доста време, но пък неговото тепърва студентство, въпросите с които се сблъсква, жени, иллюзии и така нататък. И най-вероятно тия съдби ще се срещнат по някакъв значим интимен начин. Ей, това е. И през цялото време, понеже аз го пиша, разговарям с мои познати, колеги, родители. И айде колегите ми не. Обаче мои познати е такова, добре бе, ти си учител. Ти си писател на детски книги. Как така ще пишеш за ученичка, която първи сексуални трябва? Как мога такова? И аз стоя и си викам, добре, окей, това сигурно е резонно. После си казвам, чакай бе. Аз не съм учител, аз съм първо творящ човек. Оттам нататък, нали, знам, че това ми е ежедневната работа, което ми дава кинтите и такова, но аз гледам на себе си първо като на такъв... От кога, нали, в изкуството има табута? Плюс това, аз няма да го направя 365 дни, нали, романа, аз го правя по някакъв художествен начин, заволено такова. Толкова много се надразних на тия страхове, които идват към мен и на които аз обръщам внимание, че направо щях да избия тавана и си викам, аз го правя. Отивам, пичвам го на издателите ми, ако издателя ми каже това няма да стане, защото така и ми даде някакви яки причини, ще се съобразя. Но аз да се спра, защото ме е страх, защото няма ме възприемат, защото ще кажа, то детският писател как смее, то учител как смее да пише за такова нещо. Това такива работи, ако аз се спра такова нещо, после няма мога да се погледна в огледалото. Много е трудно, когато хората искат да те вкарат в кутийка или ти залепят етикет. Дали етикет е детски писател, дали етикет е учителя, дали етикет е нещо друго. Много е странно за един творец, като те оковат едва ли не в това. Абе, има хора, дето цял живот се борят да си намерят нишата и да стават добри в нея, което е окей. Да. Аз съм за. Аз още не мога да кажа, че съм си я намерил. Аз изследвам, има различни неща, които са ми интересни, нали? Ти имаш някакъв спомен, ние какви работи писахме по драматургия едно време с какви работи се чу за мен в надпис, нали? Аз бях и все още съм супер провокативен във всичко, което ми идва като истории. Гледам да го опаковам така, че да не е... Вулгарно. Да не е вулгарно. Да, имам предвид, нали, да не ти се дигат веждите, казали самия шок, а просто да има смисъл. Но аз винаги съм търсил провокативни истории. И сега това, че съм учител и преподавам да учица да ме спира, правя на сметка, то това няма да бъде, нали, ако излезе книгата Живот и здраве, няма да отида аз при 7 годишни и им кажа, на, че ти. Да. То си има аудитория, има си такова. Въобще всяко нещо, когато е творчество и е направено компетентно и има някакъв смисъл, наистина подплатено е, то е разрешено, то е позволено. Да. Изобразителното изкуство на тебе като художник, как ти влияе, когато градиш един образ?
ти все пак си анимационен режисьор, който изградил си типажи и така нататък. Колко ти помага това, че може, предполагам, че може да си го визуализираш по някакъв начин, може да видиш чертите му. Не съм художник, колкото и на смисъл, колкото повече да измислям, да. Не ми се иска. Аз рисувам и рисувах едно време, защото обичам да разказвам истории. Това ми беше начин. Нали, не се усещам точно като художник, но това, че съм рисувал дълго време, че съм наблюдавал, че съм раснал сред художници от 7-ми клас нагоре, ми помага страшно много, защото аз наистина улавам някакви неща, които много ми помагат в разказването на истории. И има някакви чисто визуални препратки, които мога да правя, които повечето хора сигурно не биха могли да направят. Така че определено ми помага. Да, ако искаш да се за първи път се засичаме. Давай! Аз мислех си друго, докато те слушам, и мисля, че то важи и за трима. Аз също в момента имам един проект, който се занимава с така ученици в края на гимназиалния път. И си мислех, че ние сме в 30-те си сме достатъчно близо, за да изследваме обективно персонажи, които са в гимназията. И едновременно с това сме и достатъчно далеч, точно за да бъдем обективни. Хем помним и знаем какво е било ние, като сме били на 18, 19, 20. Хем сме се дръпнали достатъчно и може би това работи много добре и за тебе спрямо новия проект, който ни описа току-що, новата книга. Аз го усещам точно по този начин. Още повече, че при мен тая нова книга, всъщност е една много стара книга, която аз започнах на 19. И аз бях в обувките на този студент. Да. И аз тогава я написах, тя беше със същите теми, абсолютно същите теми, съвършено различна книга обаче. И сега си бях, понеже има хора, дето някаква любов им е останала недовършена, някакъв стремеж им е останал недовършен. Аз имам недовършена книга. Аз когато се почувствам безпътен, когато се почувствам гадно, винаги се връщам към тая книга. Тя е моето недовършено нещо. И сега реших, 33 като направих, реших, че я фащам, пренаписвам я абсолютно наново, сюжета няма нищо общо, само темите ще запазя, наистина съм ги запазил. И ми беше много интересно да се потопя в това, което съм писал тогава, в разсъжденията ми тогава за любовта, илюзиите, секса, желанието, алкохола, бягство към нещо ли е, бягство от нещо ли е и двете ли е. И начинът, по който разсъждавам сега. И супер интересно, защото хващаш оная нишка, хващаш се в момента себе си, почваш да плетеш мартеницата и излезе нещо, бих казал доста интересно, пак казвам, не знам какво ще стане, ще видим какво ще кажат издателите ми. Това не е точно линия, която е една тема, която ти е била интересна преди 13-14 години и сега вече като зрял човек отново ти е интересна. Защото знаем вече много от авторите, смисъл нещата, които си ги писали, вече не ги интересуват. Те са забравени, защото вече това не е техния мироглед. Обаче, когато нещо продължава като линия в техния живот 10 години, 15 години, тогава това ли е златото? Там ли е? Сега ако кажа да и после ми прочитат книгата, много хора ще ме съжаляват. Защото те са едни неща, ето ако кажа, че не съм ги надраснал, много жалко ще изглежда. Обаче те са в мен по някакъв начин, понеже са точно темата за илюзията, темата за смъртта, темата за любовта, темата от какво и към какво бягаш, нали? Тия неща са, дето се центрофужат и те са ми супер интересни до ден днешен. Тия неща през целия живот минават. И аз така мисля. И остава темата, само ти се местиш някакси като гледна точка, ракурса ти към тях. Добре, говоряки си на тая линия, че сме в 30-те си и сме хем отдалечени, хем обективни за по-младото поколение, 10 години преди нас поколението. Как ти се струват те сега? Как ги оценяваш ти като учител, като човек, който се среща с млади хора и по-малки, и по-близо до завършването си, момичета и момичета? Имаш ли го чичовското такова, млади хора правят грешни неща или по-скоро съпортваш всичко? Как го оценяваш? И двете не. Да. Не ги съпортвам изцяло, няма го това чичовското. Приемам абсолютно всичко. На ден с буса връщаме деца по адресите и шофьорът, един грамаден мъж върти е така геврека и минава някакво момче с лилава коса, тук е обидено. Гледай го това, на какво съм направил. Да. Към Ивчо, няма проблеми и така са. Не се притеснява важното, какво ще ти каже, какъв ще бъде. И действително, нали, ако срещу мене стои човек, независимо пол, сексуалност, визия и такова, няма абсолютно никакъв проблем. Те са това, което са тия деца. За тях социалните мрежи са изключително важни. Те са се родили с тях, те живеят в тях. Нали, ние се борим да решим кое трябва да е в нета, кое не трябва да е в нета, кога ние трябва сме там, кога не трябва. Те не се борят, нали? За тях света тече там.
не паралелно с реалния, а много повече от реалния. Всъщност за тях това е реалния. И в даден момент те могат да се окажат правите, а пък ние да се окажем изхвърлени, нали, нещо е такова. Там, а ти ядосва ли те нещо в по-младите? По-младите, как звучим? По-малките от нас. Да. Сигурно ме ядосва, но сега не мога точно да ти посоча. Не е нещо, което не би ме ядосва и в по-възрастите. Едни и същи неща. Примерно има някакво безсрамие понякога, което ме екипва. Да. Но той в малки и стари. Просто някакси на малките им се досвам повече, защото аз съм с тях, аз съм педагог, нали, човека, който води дете и ако мога да им го избия още тогава, това безсрамие от да не порасна с него, ще е добре. Пък да нека 40 годишен по улиците, е смисъл, нищо не мога да избиеш. Късно начало мандалото лопна. Освен зъбите, друго да можеш. И понеже се намирам... Това не е педагогическо, Милен Халев, не трябва... Не, да аз погледни ме 5 килата же още. Това само в фантазиите си. Понеже се намираме в Здравна телевизия, ние знаем, че зад Као Змея седи една лична история на едно болно дете, което си бил ти. Как надрасна това, което си бил ти, нали, това желание? Защото знаем, че ти си казвал много често и в други интервюта, че всъщност ти си искал да бъдеш Као Змея, но не си могъл да бъдеш. Как успя да превъзмогнеш всичките здравословни проблеми, които си имал и да станеш в момента човека, който си? Аз не знам дали имам някаква, кой знае каква заслуга за това. То, работата е, че аз бях с операции, астма, наистина бях едно хилаво, после тантуресто дете, което бяга 2 минути и паде. Нали, е така. И да, често бях в болнични коридори, в болнични легла и докато лежах там и стоях, единственото, което можех да правя, за да се спаси от скуката, беше си фантазирам. И един тъп тетрис, нали, имаше едно време дето. И си фантазирах какво би било от другата страна си, нали, да можеш всичко да си супер силен, супер бърз. Всички супер герои ми бяха любими, там Батман, Супермен, тия 90-тарските популярни супер герои. Така че там ми се разви действително любовта към супер героите и идеята за Као. А пък вече какво съм направил аз да се измъкна, не знам аз. Вече съзнателно почнах да ги боря тия работи тинейджър, да кажем, като станаха, ама то даже не беше за да съм по-здрав, а беше защото около мене вече тия дето играеха футбол, плуваха и такова, вече почваха да се заребяват с жени. Пък аз един такъв стоя и викам, а няма да стане, нали, не, един тентурец глиган. Викам, я дай да се фана малко във форма, почнах да спортувам и нещата почнаха да си идват на място. Не казвам, че спорта е нещо, което знае колко ме е променил, пък аз не съм някакъв дик спортист, но и храната почнах да оправям, спорта, някакси в самия пубертет надраснах като чили астмата. Но всичко в началото е било в главата, т.е. в идеализираните супергерои. Оттам идва стремежът да бъда, да се променя, да се развия. Всичко почва тук в началото. Да, това за мен беше адски вълнуващо. Герой да излезе, да постъпи правилно, да защити жена си, да унеправданите, нали, да помогне да се изправи срещу злото, независимо кой ще му коста. Това за мен беше и все още в някаква степен е повече от всичко. Аз не случайно съм при децата като преподавател, колкото и да се дъня, когато и да се дъня, каквото да правя, аз имам такива основни неща, от които те имат нужда. Аз го виждам, че на мен не ми трябва много, за да съм адекватен в тази среда. Т.е. някакви принципи, такива базови, морални, които на най-мейнстрим ниво са супергерои. Да. Реално те са и митология, те са едни други качества, които са още по-древни такива. Супер е това. В момента как поддържаш здравето си, и физическо, и психическо? Точно този месец нищо не мога ти се похваля да ти кажа, защото спа по 3 часа, ям тесто постоянно, защото не съм недоспал и организма и го иска. Тренирам, все още тренирам. Аз, да кажем, на кросфит принцип тренирам още от преди пандемията. Въобще в зали почти спрях да хода само за лежанката, плача от време на време, че ми липсва. Иначе всеки такива високоинтензивни тренировки с подскоци, напади, лице, опори, набирания, коремни преси, нали, които в такива съчетания, дето наистина за половин час да приключиш да фърлиш 10 кофи пот. Хем бодивейт, хем кардио, такива неща, да. Като че ли това е моето нещо, защото ми е и интересно, много бързо. Кажи, че навсякъде мога да го правя. Държа ти мозъка зает, постоянно нямаш повторение. Това ми е много готино. Като хранене, това е много забавно. Аз от години наред съм ям през 2-3 часа като бебе. В училище съм ги побъркал. Ям определени неща, не че супер много внимавам какво ям, но така има някакви неща. На захар не налитам, кой знае колко, на алкохол не налитам от години, кой знае колко. Така се поддържам. Обаче, наистина с храната е много странно, защото
толкова много информация има. А яш през 2 часа. Пий вода 1 час преди ядене, т.е. не пий вода 1 час преди ядене, 1 час след ядене. Не дай да ядеш през 2 часа, защото това за зъбите ти, оня ден бях при заболевката, това еди, какво си ти полепва, по такова трябва да... Всеки ти казва нещо различно и ти ако трябва да направиш някакъв сбор от всичките неща, трябва да не ядеш никога, да не пиеш вода никога и да умреш. Нали, някакво е много странно. Това така, да си че... намериш какво работи да, за тебе. Да, хората си намерят какво работи за тях, как се чувстват добре, къде е по-малкото зло, защото ние живеем. За да умрем. не за това, но нали, това е живи от живота. Какво, какво те балансира психически? С натоварения ден в училище, писането, да. Неспането в един момент? Но не знам, това още го търся. Какво мога да ме балансира? Знам, че обожавам да гледам кино, сериали, ако са качествени, с стриминг платформите, има страшно много такива. Открих сега, като пиша, аз съм в някаква, кажи речи, психоза, нали? Постоянно това ми е в главата. Открих, че не мога да се нарека балансиран, но ми харесва много повече от това, което беше, имах и такива месеци на пандемията, ето лягах 9, гледах тавана и чаках да заспя. Е, това беше смърт. Докато сега, като спя по 3-4 часа, но постоянно пиша, творя в свободното си време, то не в свободното си време, а защото съм на работа, трябва да съм на работа с децата, но пак бих казал, че отзаря ми тече филма, това ме устроя много повече за момента. Ти благодарим за този разговор, успех с новата книга. Стискаме палци, като излезе, ще се видим или тук, и на други места да си говорим за нея. А ви останете с програмата на CodeHealth TV, намерете змея в себе си, ако трябва го опитомете, ако трябва го оставете да ви отведе към приключение и бъдете здрави. Чао!